генеральный смотр. Предстоит сложный поход. Увлекательная военная игра. Задача. Под прикрытием огня форсировать реку и стремительным ударом с фланга завладеть укреплениями противника. В рукопашном бою тяжело ранен командир отряда, но штурм продолжается. Сопротивление противника... Началото е дадено през 20-те години на миналото столетие. В новата държава на съветите всичко и всеки подлежи на мобилизация. Децата също. Заражда се пионерското движение, а с него и трудовата и военна мобилизация. Под невинната форма на обучение за защита при бедствия и аварии, децата започват да тренират стрелба, поставяне на газова маска, да носят военни униформи, да оказват първа медицинска помощ. Пионерския лагер мог попасть любой ребенок за символическую плату со стороны родителей. След 9 септември тази практика се пренася и у нас. Кулминацията на военното обучение е през 70-те години. В средните училища се появява предмета начално военно обучение. Започвало се от първи клас, а най-много часове са се падали на деветокласниците, цели 108 часа годишно. Десетокласниците – 36. Този предмет се въвежда и в Националната спортна академия, а по-късно и във всички висши училища. Подобно обучение е имало и в страните от социалистическия лагер и е целяло да подготви младежите за бъдещата война. Съединените щати не изостават. С ескалацията на студената война се появяват и нови разклонения в обучението по атомна защита. Само че там децата и младежите не са пионери, а скаути. Обучението, освен военна подготовка, е осигурявало и доста добри умения за реакция при всякакви аварийни ситуации. Изучавало се как да се реагира при земетресения и други природни бедствия, реакция в случай на атака и не на последно място как се оказва първа помощ. Също така какво и как да се прави, за да няма паника. Военното обучение е завършвало в края на 10-ти клас с двуседмичен лагер в специализирани бази. Там с военизирани игри и стрелби с пневматично, малокалибрено и бойно оръжие АК-47, те са показвали уменията, които са придобили в час. При момичетата се е наблягало на занятията по гражданска защита и медико-санитарната подготовка, а при младежите на бойно-приложните спортове. За съжаление у нас всичко хубаво и полезно все някога свършва. На 1 септември 90-та този предмет е изваден от учебните програми, а преподавателите уволнени. Неотдавна военното обучение отново се завърна в българското училище, но в съкратен вариант, като част от часовете на класа. Така че задайте си въпросите. Дали днешното младо поколение реално е подготвено за реакции при каквито и да е било извънредни обстоятелства? Дали децата знаят елементарните правила за оцеляване при бедствия и аварии? Нещо, което се е изучавало точно в тези часове.